Вие сте с късната емисия новини на TVN в сряда 2 март. Аз съм Ирина Лазарова. Добър вечер! България и Русе изпратиха Ваньо Танов във вечния му път. Данъчни облекчения за младите семейства. Парламентът отхвърли предложенията за майчинство на първо четене. Русе се сбогува днес с шефът на агенция Митници и дългогодишен директор на русенската полиция, генерал Ваньо Танов. Бивши и настоящи колеги от секторите полиция и митници, приятели, министри и депутати се събраха, за да кажат последно с Богом на генерал Танов. Поклонението продължи повече от 2 часа в доходното здание в Русе. Погребението след това бе в гробищен парк Чародейка. Пътно до съпругата на генерала бяха двамата синове на Танов и внукът, носещ името на дядо си. С минута мълчание бе почетена паметта на шефа на агенция Митници. Да му кажа последно с Богом, пристигна премиерът Бойко Борисов, с когото двамата са работили близо 20 години. Спомина не мина през главата. И за него, и за мен, ако не гледа отгоре, знае, че ние не сме били заедно. За татко Ваньо, както го нарече в последните си думи към него, кметът на Русе Пламен Стоилов, над всичко беше истината. Русе и България губи един от достойните си мъже. Един български офицер, който ще бъде пример за всички нас. Как трябва да работим и как трябва да се отнасяме към хората. Трудно през сълзи, последно с Богом с Танов си взе наследничката му на поста Розалия Димитрова. Тя сподели, че никой не може да замени генерала, но ще се опита да довърши неговата работа. Мога да кажа, че той е един честен, принципен човек, много достоен и нашата администрация в негово лице загуби един прекрасен директор. Обещание, че ще продължи работата му, даде и финансовият министър Владислав Горанов, за да може семейството му да продължи да се гордее с него. Планирахме как по-добре и по-усърдно да работим за държавата, нещо, което Танов е правил целия си живот. Болезненото му чувство за справедливост го гнетеше и вероятно това е една от причините болестите да дигаше кръвно, ядосваше се за всички несправедливости, с които се сблъскваме в ежедневната ни работа. Нямаше време и да боледува. Спомените на колегите си от полицията и митницата, Танов остава с това, че посвети живота си на безпощадна битка с престъпността и корупцията във всичките й форми. От убийствата в началото на прехода до контрабандата и олигархията в наши дни. В русенската дирекция на полицията неговите наследници още пазят уроците завещани от него, а те освен професионализъм са никога да не губят човека в себе си. Днес по време на поклонението стана ясно, че правителството е предложило Ваньо Танов да бъде удостоен посмъртно с орден за гражданска заслуга. Той е за работата и личният му принос за сигурността и обществения ред в страната и укрепването на митническата администрация. Предложението за размера за обезщетение за дете от 1 до 2 години да се увъже с минималната работна заплата бе отхвърлено от парламента. За втората година от отглеждането на детето работещите жени получават 340 лева месечно. Първата година възнаграждението им е 90% от осигурителния доход за последните 2 години преди раждането. Промяната в Кодекса за социално осигуряване беше внесена от БСП, но се отхвърли на първо четене. Предложението получи подкрепа от БСП, Атака и Патриотичния фронт, както и от петима депутати от Реформаторския блок. Против застанаха народните представители от ГЕРБ. Въздържали се при гласуването бяха от АБВ, ДПС и БДЦ. Според вносителите на предложението ще са необходими около 19 милиона лева годишно, тъй като по данни на Националния статистически институт броят на осигурените лица е около 39 хиляди. От АБВ посочиха, че парите трябва да се насочат към строителството на детски градини и ясли, а не да се поощрява от
отглеждането в къщи, тъй като младите майки остават много време извън пазара на труда. Депутатите от ГЕРБ бяха призовани да мотивират отказа си, но никой от партията мандатоносител не изрази позиция в пленарната зала. Аз да ви кажа какви аргументи сте изтъквали до тук. Тоест, от тук нататък почвам да говоря от името на ГЕРБ. До сега те са казвали: няма да го направим, защото няма пари в бюджета. 19 милиона няма. Само че за януари имате в 900 милиона лева повече приходи уж, каза министър-председател. Е, добре, от тези надпредвидени 900 милиона няма ли 19 милиона за майки? Икона на светите братя Кирил и Методия е изведена от сейфовете заради утрешния национален празник. Шуменци ще я видят в храма Свето Възнесение Господне. Иконата е специална, защото е подарена на Шумен и жителите му при освобождението на града през лятото на 1878. Лично руският генерал Белокопитов дарява реликвата. От тогава тя става символ на освобождението на Шумен. По принцип иконата се пази при много строги мерки за сигурност и се показва само в деня на Шумен, 11 май, по време на литийното шествие. Сега от архиерейското наместничество решиха да покажат скъпия дар като част от историята. За наша голяма духовна радост имаме и скъп подарък. Когато руските войски, начало с тяхния началник генерал Белокопитов, влизат в Шумен и освобождават града, той подарява тази икона, която има дълбоко духовно послание. Иконата е подарена, както пише на самия надпис, на църквата Свето Възнесение. Започна централизираната кампания за студентски стажове в държавната администрация за 2016 година. Процедурата по кандидатстване и подбор на кадрите ще се проведе онлайн. На електронната страница на областна администрация са посочени и условията. 241 позиции общо са публикувани по програмата за студентски стажове в държавната администрация. Крайният срок за кандидатстване на младите хора е 15 март за майските стажове. Свободните позиции за стажовете през лятото ще бъдат обявени на 23 март и кандидатстването за тях ще продължи до 17 април 2016 година. Младите семейства и през тази година ще могат да се възползват от данъчни облекчения. Документите ще могат да се подават до края на месец април. Данъчни облекчения ще има за млади семейства с ипотечни кредити при памет от Националната агенция по приходите. От началото на годината до момента 728 млади семейства са поискали да намалят данъчната си основа с 2,220 милиона лева, платени за лихви по ипотечните им кредити. В офиса на НАП в Руса вече са подадени 49 декларации за това. За цялата минала година облекчението за ипотечните кредити е използвано от 5500 семейства, като те са извадили общо 17 милиона лева от данъчните си основи. За да се ползва данъчното облекчение, едновременно семействата трябва да отговарят на няколко условия. Сред тях са съпрузите да не са навършили 35 години към сключването на договора за кредит и жилището да е единствено за семейството. Правителството прие наредба за критериите, на които трябва да отговарят лечебните заведения, за да сключат договор с Националната здравноосигурителна каса. Документът регламентира контрактите в случаите, когато болничните легла в дадена област надвишават определените от Националната здравна карта. Критериите включват своевременност и непрекъснатост, комплектност, обем и сложност и качество на диагностично-лечебните дейности. Не на последно място е удовлетвореността на пациентите от полученото лечение на медицинските услуги. Предвидени са и допълнителни критерии за сравнителна оценка на болничните структури при равни други условия. За оценка на болниците в отдалечените райони е предвиден специален ред. Наредбата бе разработена като част от изискванията на Закона за лечебните заведения за планиране и осигуряване на медицинските дейности, заплащани с публични средства. Общината отново ще се опита да даде на концесия плувен комплекс Норд. Решението на администрацията бе подкрепено и от Общинския съвет. Това ще бъде трети опит за дългосрочно отдаване на басейна. Идеята е басейнът да бъде отдаден за 30 години. Инвестицията се очаква да бъде над 4 милиона лева. Предвидено е комплексът да включва голям и малък открит плувен басейн, басейн със свободна форма, обслужваща сграда, плажна зона, както и спортни и детски площадки, при които ще има 60% озеленяване. Площа на комплекса се разширява до 16 декара. В него трябва да бъдат отремонтирани трите басейна, съществуващи в момента. Средният, който в момента се използва и за водна топка, ще бъде намален като дълбочина, за да може да се ползва масово от русенци. Искам да обърна особено внимание на големия басейн, който е предвиден да бъде универсален басейн с
олимпийски размери, където ще могат да се провеждат занимания на всички видове плувни спортове. Подчертавам на всички видове, защото там ще има възможност да се тренират не само плуване и водни скокове, а ще могат да тренират спокойно и нашите отбори по водна топка. При определенето на концесионера основна тежест от 40% ще има техническото предложение за изграждане на плувния комплекс. Бизнес предложението носи 10%, още толкова срокът за въвеждане в експлоатация. Минималното годишно концесионно плащане, което не може да бъде по-малко от 20 000 лева, е с тежест 25%. Предвидени са и сериозни гаранции за изпълнението на концесионния договор. Ограничава се движението на тежкотоварни превозни средства над 12 тона. Причината за ограничението е националният празник на България 3 март. През почивните дни, с оглед интензивния трафик, ще бъде ограничено движението по автомагистралите и най-натоварените пътни направления. Сред тях е участъкът Русе-Велико Търново. Целта на мерките е повишаване на безопасността и ограничаване на автопроизшествията, съобщиха от Агенция Пътна инфраструктура. Въпреки засиленият контрол от органите на КАТ, необходимо е шофьорите да бъдат по-внимателни и да карат със съобразена скорост. Ограничението не важи за леки автомобили, превозващите бързо развалящи се хранителни продукти и товари на температурен режим, живи животни и опасни товари. 32-годишен русенец, извършител на нагъл грабеж на жена, получи най-тежката мярка за неотклонение – задържане под стража. Срещу Горан Ф. е образувано бързо производство за грабеж. Мъжът е обвинен, че на 23 февруари е откраднал портмоне в Русе с 295 лева. Той е нападнал жена, издърпал е портмонето от ръцете и докато купувала мартеници на базара в центъра на града. Припомняме, че Горан Ф. е задържан от случайен минувач до пристигането на полицията. От доказателствата по делото е установено, че престъплението е извършено по изключително нагъл начин. Задържаният е осъждан за изнасилване и друг грабеж. Поредното му престъпление е извършено в условията на опасен рецидив. Поради това съдът прие, че съществува реална опасност русенецът да се укрие и да извърши друго престъпление. Затова постанови най-тежката мярка за неотклонение – задържане под стража. Определението подлежи на обжалване пред апелативния съд във Велико Търново. Индийското правителство е готово да признае ромите за част от индийската диаспора. Новината за това дойде от правителството на страната. Външният министър на Индия Сушма Сварач се обърна към ромите по света с думите: Вие сте синове на Индия, които са мигрирали и живели в трудни условия, в чужди краища в продължение на много векове. Но въпреки това сте поддържали вашата индийска идентичност. Ти би ли учил да живееш в Индия? Ами бих искал. Това е голяма мечта за един човек. И според мене най-хубавият актьор е Сидхан Брадвач. Бих отишла да живея в Индия. Защо? Защото ми хареса. Ти ходила ли си? Не, никога. Дали сме индийци, дали сме афганистанци, дали сме пакистанци, това не е значение. Важното и ти носиш сърце, аз го имам същото. Ако това решение стане факт, над 20 милиона роми, родени и живеещи в 30 различни държави по света, вече ще могат без притеснение да се наричат индийци. С опитите на страната да приобщи ромите по света, Индия на практика ги признава за потомци и съотечественици на индийците. Състезатели от клуб Имидж Русе се завърнаха с 6 медала от международен турнир в Солун. Надпреварата се проведе в края на февруари. В нея се включиха 110 клуба от България и Гърция по скокове на батут. 9 русенски състезатели, водени от треньорите Станислав Стоянов и Иржи Галинов, се включиха в турнира. С златен медал се завърна Димитър Георгиев. Калоян Петров, Максим Ангелов и Димитър Георгиев завоюваха сребро, а бронз спечелиха Десислава Манолова и Калоян Петров. Участието в турнира бе проверка за степента на подготовка на всички национални състезатели по скокове на батут за предстоящото от 29 март до 3 април европейско първенство, което се провежда във Валядолид, Испания. В състава на националния отбор на България Русе ще бъде представен от Десислава Манолова и личният треньор Станислав Стоянов. Баскетболен турнир Русчук под наслов Първи стъпки в баскетбол се проведе в зала Дунав в Русе.
Над 150 деца, разделени в 10 отбора, взеха участие в първото за страната състезание «Бързи смели сръчни», изцяло насочено към играта баскетбол. Мълчуганите от 1 до 3 клас от училищата Васил Левски, Отец Паиси, Дойче Шуле и гимназията за европейски езици показаха своите физически умения с топка, разпределени в различни игри. Организаторите на турнира от баскетболен клуб Дунав бяха подготвили демонстративен баскетбол от различни възрастови отбори от школата. Безплатната инициатива беше с цел да се популяризира този вид спорт и да се запалят повече деца по играта. Всички мълчугани получиха грамоти за участие и лакомства след приключване на състезанието. Това бяха новините към момента. Останете с програмата на ТВН. От мен Ирина Лазарова. Приятна вечер!